Здравейте хора, аз съм Фармино България и днес ще играем на една нова карта, която се казва Game Mind Raid. Много хубава карта. Ето сега ще ви покажа какво представлява. Повечето от вас я знаят. Ето това е картата, много готина карта. Реших да почна да правя на нея запис. Това ще бъде епизод 1 и се надявам да ви хареса. Ако е така, може да се абонирате и да пишете под коментарите дали искате следващ епизод на тази карта. Така че, приятно гледане! Тук ще засадиме пшеница, т.е. соят. На другите може би барли, за да може да почнем да правим и бали, да имаме храна за животните. На първ етап няма да взимам животни, защото още не съм готов. Тепърва почвам. Затова казвам, че няма да взимам, защото няма смисъл за в момента. Тази карта доста хора я играят по принцип. Тя е готина. Не е лоша картата. Общо взето е окей. Ако някой иска да играе с нас, може да пише под клипа, че има желание. Как ние ще се свържеме. Стой. Що така? Що така тръгна, бе? Ще се бием. Който иска да ме подкрепи, може да донейтне. Събираме парички за нова видеокарта и да се надявам, че ще съберем нея. Все пак никой не е длъжен да дава, но ако искате по някакъв начин да ме подкрепите, това е начин. Сега да пуснем GPS-чето.
Сид бе, едно ще го кръстим. Не ми... Чек да кажа, защо не ми излиза това? Аз ще ме питате това какво беше меню. Това меню беше за контрол. За контрол на трактора. Което си го свалих. За да го тествам. Става бавно, но аз бърза работа нямам, така че я пишете долу в коментарите дали искате епизод на Farming Simulator 15, защото ми е много интересно дали желаете. Само секунда.
Извинявам се. Ти сме готови, така да се каже. Само секунда. Там ще сме насадили. Но почти. И така, мили приятели, някой ако иска да играе с нас, може да пише коментар и да ви питам, карате ли евента за Евротрък. Аз ще пусна, може би след малко, и в Twitch-а ще предаваме на живо, така че може да се възползвате, да дойдете да караме. Да караме евент, ако вече не е изтекло, не? Защото той е 500, но 500. Се надявам, че няма да е изтекло.
Следващата ни е... Ей там горе, номер 10. Виждате ли този контрол защо е? Като завивам и... Самата камера и тя завива. Само, то не че завива самата камера, ми завива и самия трактор. Сега ще идем да закараме трактора на другата база. Тук нагоре. Както гледам, тук можеш. Ще засадим същото. Но на по-късен етап, така че надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, може да, да се абонирате за мен за още такива видеа. Може да ме последвате в Twitch, BG Valin. Успешен ден и можете да идвате да гледате стрима на Евротрък. Бай-бай!